Когато танцът свършил, Аля останала отново сама. Нейната рокличка била измокрена и студът прониквал дълбоко в нея. Тя била измръзнала, разтрила ръчички и ги свила в юмручета, потропнала с крачета, чисто да я успокои и да я стопи. Аля много искала да се върне от дома, но не знаела верния път. Отчаяно притихнала и заплакала до самотния тунел. Но тогава се спомнила за думите на майка си, че по коледа стават чудеса. Стига много да вярваш и много да искаш да се сбъдне твоето желание. Тя сключила ръце за молитва и... Yeah.